Здравейте хора, днес ще правим емоджи челендж. С моят специален гост. Това е мис Дани, моят учител по английски язик. Здравейте! Това е Звяра и ако чувате котешки звуци, това е от нея. Като за начало искам да се извиня, че не съм правила клип около 2 седмици, обаче нямах време и нямах възможност. За тези, които не знаят, емоджи челендж е двама човека, например, които правят емотикони, опитват се да направят емотикони и другия съответно трябва да познае коя е тези емотикон. И ще проверим резултата и ще има награда за победителя. Така, първата емотиконка е... тая. Стой. Е този ли е? Да! Махаха! Айде да ти е лесно. Това с целувчицата. Да. Това? Това е... Всъщност без зъбки. Без зъбки? Добре, това ли е? Не. Това е. Да, верно. Добре, let down. Аз съм. Това с... това, дето е с... Да. Добре. Има и на двете. И на двете, добре. Ето това. Да. Са ни води борбата безмилостно жестоко. Борбата, както казвам, Ама тук що ни казаха, че сме 2 на 2. 2 на 2? Ама аз не познах една. Това ли ти е филмът? Не, вие сте! Аз съм. Зачуди се каква е тази такова. Добре. Не това. Да. Това ти е обичайния фейс, нали? Я пък... Нещо настрани. Ето това. Да! Ти да видиш. Сега ще видиш как ще забия много яко. Агу? Я пак! То няма как. Просто... Да, пуснете едно перчемче. Едно перчемче, да. Агу. Добре. Това? Да. Очите можеш ли да си ги събереш, обаче с как 2 стрелки навътре? Защото то си ги е събрал. Ами нещо такова ще се получи. Сигурно това. Трудно да се разбере всъщност, ми не плаче. Не плачеш? Да, гордо един и същи са. Окей, ще ти го признаем. Толкова мило. Пускам сълза. Коя от всичките? Чакай, я да видя какъв тип сълза. Една ли съм? Една. А смееш ли си през това време? Не. Колко си тъжна? Много. Откуда луна? Не мога да направя тъжно. Чакай да видим. Това? Не. Да ми втори шанс. Добре. Затвори ли си очите? Не. Събрала съм виждате. Една сълза. Това? Не! О! Това. Добре. Даже много притеснено миналото. Не те се почти един същи, едното веждите му са нагоре, другите надолу. Мисля, че го печеля просто. Тя го печели. Аз го печеля. Добре. Ето това. Да. Добре. Признавам ти го. Кралицата. На кои? Това? Не, виж пак. Тук се намира. Ето го! Да! Добре, че има помощ от приятел. Това не може да е много неща.
Колко ти е бяла шапката? Това е истинският цвят ли е? Не. Не. По-бяла, жълта? 6.5 hours later. Не. Каска ли или тюрбан? Ами, мисля, че си е шапка. Ха. Този ли си ти? Да. О, скачих се. Телефона ми сби. Спите. Ама то... спящо май няма. Ами зависи. 1 hour later. Това? Кое? Е това. Не. Ами то не е човече, така да ти подскажа. Мисля, че се сещам. Не знам къде е. Ами там в първите... да има още емотиконки! Сърди възрастта. Ето го. Да. Ей, сега ще видиш. Слон! Направи ми слон! Те му джат ли? Има ли право да издаваме звуци? Добре. Прасе ли е това? Да! Това не знам къде е обаче. Тук. Да, ето го. Добре. Сега е момента да тренирам нещо, което баща ми учи като малка. Жаба? Да! Браво, Съни! Кон ли е това? Тая игра се превръща в нещо по-различно. Това специално е за Васко, който после ще ме спъка от базици. Следващата емотиконка. I don't know. Ето, 360 градуса гледка. Букет. Точно така. Браво. Дори позна правилния букет. Хо. Това е дядо Коледа, но има ли? Ето този? Да. Добре. Ама Good luck. Ето го. Да. Hello. It's me. Тук Адел ли има някъде или? Не. Какво? Свързано е с... Музика? Или? Не, с... Такова, ръчичка някаква? Не. С... Не ми подсказвай. Тя ми кажи. Connection. Добре. Телефони? Добре. Телефон, ето това. Да! Yes! Благодаря ти, Адел. Въпреки, че са 3 телефона. Да, наистина и до него има още. Това. Да. Добре. Нещо. Екшън. Сега ще го намеря. Добре. Е това? Да. Yes. Добре. Е това. Това беше близко за него. Да. Ето. Палитрата. Аз умрях. Този? Да. Кенли! Тули буди будачо! Новия X-Factor. Ето го, тук е. Ето го. Ето това. Така, имам две предложения. Или има емотиконка на кралица Елизабет, или чаша чай. Търсим. Мис Дани ме би с точно разлика от една точка. Победа са ни една точка 0,5. Сега Мис Дани ще направи нещо за мен. Ще отида в кухнята, за да видя кои са най-гнусните неща, които мога да намеря, да ги събера на едно място и да накарам Съни да ги изпие. Обичах ви много. Добре дошли в кулинарния блок на Мис Дани. Утвърден готвач в средите на най-гнусните ястия на света. Това, което ще приготвим на Съни днес, са единствено естествени, полезни съставки. Първо, едно по едно започваме с малко хималайски сол. За радост. Съни, колко искаш да ти е солено?
Не, много. Продължаваме с лимонена добавка за храни и напитки Фрести течна. Изсипвате нужното съдържание, което мислите, че ще накара вашия дегустатор да повърне на секундата. Ваша преценка, за да бъде още по-гнусно, малко винен оцет кулинар. Препоръчвам само една капчица, за да не станат прекалено... Дали да сложим или да не сложим? Чили сос. Още една-две капки за вкус и уникалност. Това го сложихме. И все пак, за да използвам абсолютно всичко, което имаме в кухнята, един от моите квартиранти прави някакви неща, които никой не ги яде. Това е нещо... не знам. Би трябвало да е сладко десерче. Изсипваме една лъжица от него. Айде две, за да бъде колкото се може повече гадно. Най-ценната съставка, естествен зехтин от Гърция директно. Сипваме маничко, защото все пак вече прилича доста близко нещо. И за да има нещо нормално и за да е сладко насъни все пак, малко сок, гранини, касис. Може да сложите портокал, кайсия, всичко е по абсолютно ваша преценка, каквото ви е на душата. Така, да заимаме една лъжичка, разбъркваме. Това е просто уникално. Можете да видите как нещата не се размесват заради това, че са абсолютно несъвместими едни с друг. И цветът е уникален, за мириса да не говорим. Съни, ти си наред. Има вкус на... Не знам на какво има вкус, но има мирис на доматен сок и мисля, че е хубаво. Обичам ви всички, мамо и тате, беше ми приятно да сте ми родители. Не е нужда да го пиеш цялото. Хубаво е! Стига, бе! Много е хубаво! Ужасно, не мога да направя едно нещо като хората. A few moments later. Това е ново, гадно нещо. Той миналото беше гадно, ма на мен ми хареса, защото съм извращение над природата. И моят оператор реши да се изгаври и с мен и ми направи още едно гадно нещо. Това е клечка. Правите дет ми сложи. А това е котенцето. Имам да си начин, че това се всеки случай. Това е по-добре от преди май. Дали няма да стане нещо обаче? Добре, това беше по-гадно от миналото. Тъй като Съни не е в състояние да говори след гадостта, която изпи благодарение на оператора, аз трябва да й върша работата и да ви напомня да се сабскрайбвате, да харесате тук някъде долу, в нещото са нещата, коментирате, шервате и всички останали бутончета. Също така може да гледате предишните два клипа някъде тук в небитието. Тук. Надяваме се пригодката. Надяваме се клипа да ви е харесал и двете мъчения, които наистина искам да сложиш и двете мъчения. Първото не беше мъчение, ама второто казвам ви, такава радост никога няма да пиете. Това е ужасно. Не правете такива неща вкъщи. Благодарим! Чао! Чао!